Така, караме към Хайдушки поляни, това е Жоро, голфа. Иска да боксува? Иска да боксува нещо. Няма сняг, кой каза, че няма сняг? А пък това е Наско. И така. Въкти, въкти. Много яко. Минус 12 градуса. Аз вече виждам. Чакай да светна. И на 11. Минус 11. Тук сме на сянка вече. Тук да спира. Спира. Тука ли? Абе, те поставят тук. Добре, да? Ама ще ги пускаме тук надолу. Добре. Давай! Така. Мага! Шоле, кажи зеле. Оркови. Това се е живот тук ще, бе. Засвалвам за как. Тук ние сме двамата хайдучи, тук хайдучи. На хайдушки поляни. По-скоро не. Хайдучи. Как ти голфа? Здесь дубки има. То смях, че съм много бавно кара. Сега, ако излезе една мечка, гледай каква кръста, гледай какво става. Леко. Да заминиш. Няма го избутвам газа. Ще го бутам седнем с това. А? Абе, ще го оставя тук в камината. Не, ще той ме каза, снега още е. Сух сняг още, сух. Това е сух сняг. Сега обаче някой дойде да фърля на куфа вода горе. И да види с една водоноска, така малко вода да... Да ги изпардаля, И вика, ще го вземе мек, сега са чак на пролет ще го вземе мек.
май ще спират. Нека. Автобуса ще яка далеко. Ема неко красиво тук. Искам да става. Единото са предадени? А? Те са предадени? Да взема потъмно. Идва за ягодите. Да, същия буклук. Как блести снега на слънце? Да, много съм. Стила, сигурно пак ще го кажа, като пета е сертификално. Острови са дотикало. Остров, да. Остров за да така. Гледай каква красота. Добре. Да. Вижда сега мене го брея на угол. Това със задно движение в това време направо е прекрасно да караш. Да, никога не имаш и бой. Това, никак го не става. Ти го няма ръчно да те отваря. Аз какво да кажа? Елхичката, предно. Манята се върха фърлети, как Маня, сака, че чак на май... На майка си сака, че. Чак кръстова гора. Ние елхичката настигнахме да... Той елха как не е стигнал.
Хайдушки поляне, табелата. Uno, testio. Идва. Пардара се. На тревата ga запазали. Ай! Как ти? Как съм падал за дръжката. Май се минаха. Ага. Къса ли? Били. Мъкти. Май спират. Дай да пика! Пусни да пикай! Къде отиде, бе? Така, двамата хайдуци са вършат хайдушки. Бас стресира да не съм бухал някой път. Дай газ, как ти? Ата с гол да ева. Това мерце ще го бутаме ли сега нагоре? Ще го бутаме, той като го гледам. Дай, да стигни го да му две номера отзаде, да го видим къде ще му е номера. Той ако да чуи после да клипа копа и каза, ще затворя лаптопа и ще го върне в камината. Не. Ай, още малко, дай отвека, дай сега ще го кача да е. Сега ще го... Чакай, ще го избухам мисълта. Дай, ще му съберем девятките на номера да е. Ако искаш стопа, може му открадне движение. Сега се замаза. Дори ще май си изкара ръката от Да, минус 12 градуса се изкара и ти. Тя да и колко е лесно? Толкова е, минус 11 умно. 11, да. Минус 11. Към мечка вина настигнал да е. Бързо ще разбереш. Викаш голфа ще пропуши? Да. Аз като в него не май срага. Спирам, ще я гаря по пъпа. Ще гариш. Ако Мичок мъдългите. Мичока не. Го така че в него. Мичока ще го оставя на предните Мерцедеса.
беше дет чаем да го буда? Не, тук не е тук. А? Това е малък, бе, другия. О, сега. Почна нататък ли беше? Да. Трябва да го снимаме как закъсва. Копай, копай! И беше тук, бе. Много фърля камера отделе. Сега гей, как ще го държа малко само? Само гей, сега. Да, само да се отдъпкали малко снега искам. Той е залегъл. Ама няма, той сух снега още да е, бе. Няма да стане. Къде? Идва да... Той ли? Да. Изтървахме ги. Изпога сега ще бъде на брега. Дали? Не. Ще го Няма изкара. за много. Изкара брега. Той нека сега не е така, той още брък. Не викаше днеска да минат няколко човека. Няма, трябва малко да се стопля времето. Трябва да му оставиш тук една кофа вода на прага. И тогава ще я стане голям цирк. Фаргала и камъчки тук. Яко, яко. Тук някакъв луд бяга по сега. Как ще бяга луд човека? Не луда, бе. Той си е много добре. Или мечка го гони, не знам. Може ли? Може. А, тя е къде? Да. Само че не можахме да я фанем с камерата. Избяга. Шумога са в красоти. Ай, за днеска стига толкова.